Детското заведение Слънчев кът отваря врати през 1974 година. Преди 50 години тя е била третата самостоятелна детска ясла в нашия град, а днес е единствена. Детската ясли са организационно обособени структури, в които деца от 3 месеца до 3 годишна възраст могат да посещават детското заведение. В детската ясла работят екип от медицински сестри, педагози и детегледачки. Заедно с тях ние възпитаваме, обучаваме и опазваме здравето на най-малките малчугани на община Видин. В далечната 1974 година отваря врати за пръв път детската ясла. През нея са минали десетки поколения, но също така и много медицински сестри и педагози са поставили началото на своята кариера тук. А други, целият работения процес им е минал в детската ясла, които ще ни удостоят с вниманието си в петък. На 31 май от 10 часа ще се проведе. Благодаря на родителите, които оставят най-ценното си, най-скъпото, техните дечица при нас. Благодаря и за съдействието през всички тези години на община Видин, които бяха неотлъчно до нас. Десетки са хората, които в 50-годишната история на детската ясла са оставили своя дан. От 2012 година ръководството на детското заведение поема Нина Емилова, чието стремеж е насочен към постоянно подобряване на материалната база, облагородяване на дворното пространство, по-добри условия за малчуганите и професионални грижи от специалистите, които работят там. 50-годишнината на детската ясла ще бъде отбелязана подобаващо. Всяка група е подготвила по 2 до 3 танца. Има и дечица, които са подготвили стихотворения. Надявам се, при нас нищо не е задължително. Това са най-малките, зависи в какво настроение са. Но се надяваме да ви е весело и забавно с нас. Към днешна дата Слънчев кът е втори дом за 60 деца, разпределени в 3 яслени групи. Детското заведение е напълно обезпечено и в кадрово отношение. При нас има достатъчно специалисти, които работят. Нямаме криза на медицинските сестри, на педагозите. Или поне мога да кажа, че образователната институция и за тях е някакъв вид старт на кариерата, на други да я завършат тук. Така че мисля, че са доволни. По идея на директора на детското заведение Нина Емилова, 50-годишната история ще бъде събрана и описана и в летописна книга.